Знаете ли, че в Пловдив има 13 гнезда на бели щъркели? Всъщност, последното преброяване на белите щъркели е направено през 2004-2005 година. Данните са огласени от Българското дружество за защита на птиците в книгата «Белият щъркел в България» под отговорното редакторство на старши научният сътрудник Цено Петров. А знаете ли, че щъркеловите гнезда са своеобразна държавна собственост, че те не могат да се разрушават? В случаите, когато се налага такова действие, е необходимо съгласието на съответните органи при изричното условие – възможност за ново гнездо на изкуствена платформа. Днес ние ще посетим всичките 13 гнезда на територията на Пловдив, за да установим колко са те сега. Нашият маршрут започва от източните окрайнини на град Пловдив. Ще продължим през целия град и ще стигнем до западните окрайни. Ще стигнем даже и квартал Прослав ще посетим. И ето ни на Цариградско шосе. Първо гнездо. Сякаш символично е построено от щъркелите върху паметния знак на Пловдив. И мъжкият и женският щъркел вече са тук. Знаете, че най-напред пристига мъжкият, за да подготви дома за семейството, да го ремонтира, постегне. Няколко дни по-късно се появява и женската птица. Защото, не знае дали знаете, но белият щъркел е моногамна птица. Една и съща двойка щъркели може да гнезди в построеното от тях гнездо години наред. Вероятно знаете, че видът е широко разпространен, но знаете ли, че е сред намаляващите видове? Затова е и защитен от закона. При първото ни гнездо всичко е наред. Второто гнездо е в Пловдивския квартал Източен и е изградено на едно от предпочитаните места на щъркелите – куполът на църква. Църквата е от 29-та година. Около 30-31 дошъл, може би, и щъркел, защото има тук хора, които казват, тук сме женени от 50 години, имаше щъркелово гнездо. И до сега го е имало винаги и никой не е направил проблеми, но сега се налага да се свали гнездото, тъй като каманарията отдолу дъските са изгнили, ламарината и тя не е по-добро състояние и има кметското желание, кмета господин Тотев на район Източен и неговия екип, намерили са средства да се обнови не само каманарията, а цялата църква и да се осветли, а отгоре се налага да се махне гнездото, тъй като не може да се работи, не може да бъде есенно-зимния сезон, да се направи и ще се позлати кубето. Просто и кръста, нов кръст ще бъде направено, за да може този квартал от времето изоставен, да може да тръгне малко във всяко едно отношение към добро. Направено е гнездо тук, както го виждате вие, обаче, както и ние хората, като не харесва някой път жилището, не искаме да влеземе. Не ни уйдисва, може би, и така и животинчето не иска още да влезе тук, може би му е ниско. Дадена е препоръка от съответната институция ремонтните дейности да бъдат завършени по-бързо, тъй като съществува риск от повторно загнездване на птицата върху купола на храма. Ремонтът се забави и вече двойката бели щъркели възстанови гнездото. В средата на април женската мътеше, а мъжката птица надстрояваше техния дом. Така че гнездо номер 2 от нашия маршрут се оказа проблемно. Ремонтът беше прекратен, докато се излюпят малките и излетят от гнездото. Третото гнездо откриваме на старото му място – недействащ комин на завод Родина. Изглежда стабилно. Гнездото е празно, но обитателите му кръжат над него. Реката е наблизо, Марица тук е по-бавна, плитка, има участъци, в които може да се намери храна. Предпочитано меню са жабите, гущерите, насекоми, охлюви, риби, мишки. Вече сме на пътя за София, край отклонението за село Бенковски и град Съединение. 3 гнезда привличат погледа ни. И тук щъркелите ги няма, но нашият консултант Цено Петров е категоричен. Гнездата са обитавани и ни съобщава интересен факт. Испанските връбчета, казва той, са в гнездото. Това означава, че съвместният им живот с щъркелите е започнал. И тези гнезда обаче са проблемни, рискови. Те пък са изградени, виждате, върху стълбове с проводници под напрежение. Ето защо Дружеството за защита на птиците разработва проект, в който всички гнезда върху стълбове в България да бъдат спасени.
Как? Вече знаете, чрез изкуствени платформи, но на подходяща за щъркелите височина. В страната гнездата върху стълбове са 2659, вече са спасени 804. На моста на Марица сме, на Пазарджишкото шосе, където намираме непокътното върху този комин нашето 7-мо гнездо. Обитателят му се рее в небето. Точно тук ще ви кажа, че белият щъркел е ширококрила, рееща се птица. При миграции образува големи хаотични ята до около 20 000 индивида, които летят с реещ полет. Ще ви кажа, че белият щъркел е голяма водолюбива птица. Висока е почти 1 метър. Размахът на крилата е цели 2 метра. Бяла е, с изключение на черните пера по крилата и червените клюн и крака. Видът е мигриращ. Зимува в тропическа Африка. По време на пролетните и есенните прелети, щъркелите за едно денонощие изминават средно 200 км. До 8-то гнездо няма смисъл да ходим. Саморазрушено е. Тръгваме обратно към Пловдив. 9-то гнездо трябва да е на комина на бившата оранжерия за цветя. Една случайна среща ни дава отговор на въпросите: какво става с гнездото, къде са щъркелите. Всяка година си наблюдаваме щъркелите, чакаме ги с нетърпение. Както и тази година, първият щъркел дойде на 16 март. Втория щъркел дойде на 23 март. Постояха малко и се отлетяха. Причината за да няма щъркели сега на това гнездо е убийството на един щъркел, който преди 2 години беше застрелян от китаец. За нас, българите, щъркелът е птица на късмета и още виновен е за донасянето на бебетата. Колкото до щъркелите, избрали да построят гнездото си тук, определено са имали малък шанс. От тогава никоя двойка не се е установила трайно в него. Обявяваме това гнездо за необитаемо. 10-то гнездо снимаме отдалече. Странно е мястото му, на колокрана в захарния комбинат. Интересно е, че колокранът е действащ. Това не пречи обаче животът на щъркелите да си тече по техния обичаен начин. Преди 20 на години върху покрива на комбината е имало още 5 гнезда. При ремонта му гнездата са разрушени. Сега, за съжаление, на територията на завода гнездото е едно. 11-то гнездо е в квартал Прослав, върху ето това изсъхнало дърво. Много рисково гнездо. Щъркелът позволи да му се порадваме за малко и отлетя на някъде. Аз съм израснала с него и зато и не мога да си представя, че няма да го има. А пък дървото е много старо, беше много хубаво зелено голямо дърво, после изсъхна, може би, от самото гнездо, от щъркелите, от изпражненията им, изсъхна и сега, когато има буря, просто се накланя наляво, надясно, напред, назад и се страхуваме да не падне дървото. Тази година дойде на 27 март, обаче дойде само единия. И 4-5 дена бяхме в безпокойство и все гледахме кога ще дойде другата щъркелицата или щъркела. И след няколко дни, макар и студено, дойде и втория щъркел. Разчитаме на кметството да помогне с някакви средства, защото ние просто нямаме такива излишни средства. Ако имах, аз съм пенсионер човек, децата работят на минимални заплати, ако имах средства, изобщо нямаше да разчитам на никой. Просто щях да си подновя гнездото по някакъв начин. Но ми се струва, че ще струва така поне 1000-2000 лева, дори да не е малка тая сума. И просто искам да се помогне за това нещо. Съвсем наблизо, пак в квартал Прослав, върху купола на църквата Свети Атанас, се намира 12-то гнездо. Красива гледка. Мъжката и женската птица са в своя дом. Тук бих могла да ви кажа, че при щъркелите половата зрялост настъпва на 3-та година, понякога даже на 6-та, много рядко на 2-та. Женската птица снася от 2 до 5 бели яйца. Мъти ги. Нерядко щъркелите изхвърлят едно малко от гнездото. Ако някой от нас хората го върне, на следващия ден то отново е на земята. Това малко е немощно, поразено от паразити, ето защо родителите вероятно преценяват, че не е необходимо да бъде изхранвано. Вече сме на булевард Южен и спираме на улица Модър, номер 13. Гнездото е на покрива на къщата, но няма никакъв знак, че е обитавано. Разпитваме хората наоколо. Тази година още не са виждали щъркелите.
Явно нещо се е случило с тях. Впрочем, продължителността на живота на белия щъркел е 20-21 години, в зоологическите градини до 24. Време е да направим равносметка. Вече знаете, че през 2004-2005 година гнездата, в които е имало бели щъркели в Пловдив, са били 13. Сега, март-април 2008, само 10 от тях са обитаеми.